Здравейте, приятели, аз съм Любомир Велев и днес ще направя ревю на моята нова фигурка на Моро. В началото на лойта. Ето на кутията. Така изглежда. Тук, чакайте. Така, нинджа. От 6 до 12, X. Ето ги другите от поредицата. Ния, Самурай Хикс, Ронин, Моро, Кутар, един от духовете, Кауър и още един от духовете, който не го знам. Добре. Ето го забия Моро. Ще го махна от стойката. Ето. Чакайте. Готово. Ето. Това ще го покажа без маска. Ето. Без броня сигурно го знаете. Но ще го покажа без броня. Готово. Ето. Сега ще го направя както си беше. И ще ви покажа последното нещо от това човече. Добре, ето готово. И последното нещо е скримъра. Стойката, X-Word. И това беше от това видео. Дано сте го харесали. Дайте палец нагоре и се абонирайте. До скоро, приятели!